сега ще ви взема с мен да дойдете до едно място. Ще ви кажа, отивам до банката. Искам да ви покажа как човек може да си свърши работата, която има в банката, без да се налага да слиза от колата си. Натискате едно копче, разговаряте с човек от банката, съответно. Пуска ви се една кутийка, вътре си слагате необходимите документи, след което ги изпращате чрез бутона отново и за няколко минутки операцията е приключила. Всеки момент очаквам обработената вече информация да ми бъде върната. Сега ще взема обратно моите документи и всичко, от което имам нужда за това, което съм извършила днес с моя акаунт.